Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ2 Знание БГ. Днес ще говорим за силата на знанието и патриотичното образование. Умеем ли да възпитаваме децата си като свободни и независими личности? И още двама младежи с книга за 5 стъпки към пълноценен живот. Останете с нас, започваме! Казвам добро утро в студиото на моите гости, доктор Теменушка Любенова и Магдалена Рахова от Общинския съвет по наркотични вещества в Благоевград. Здравейте! Здравейте! Започвам с един много важен въпрос. Кое е най-мощното оръжие към възпитанието и към това децата да бъдат склонявани към наркотици, употреба на опиатия? През 1999 година Министерството на вътрешните работи на Германия излезе с един доклад. Кои са преградите, с които могат да се спрат наркотиците и сектите? И в доклада се обосновава, че има 4 прегради, които могат да спрат наистина интереса на подрастващите към наркотици и към секти. Първата преграда, това е патриотичното възпитание. Втората преграда е религията, характерна за дадения регион, защото, знаете, в Германия има така основно протестанти, има и католици, така че те ги обосновават като религията, характерна за дадения регион, но обхващаща по-голям брой от населението. На трето място е държавната политика за здраво немско семейство. И на четвърто място екологията и спорта. Така че, както виждате, не само ние мислим, че патриотичното възпитание е важно, за да има детето да изработи през годините, в които расте, свои критерии за това какво иска и по какъв начин да го постигне. И иска ли изобщо нещо от този свят? И иска ли да стане нещо в този свят? И аз мога да ви дам един пример за това, каква е била България в миналото и какви сме ние сега и къде сме ние сега. По времето на Иван Асен II, патриарх е Йоаким I, след като той вече е патриарх на България, първото писмо, което изпраща до Иван Асен II, той пише следното нещо. Или ще работиш за здраво българско семейство, или ще разсипеш държавата. Значи, ако държавата има много сериозна политика за здраво българско семейство, а това включва и патриотичното възпитание, религиозното възпитание, то тогава държавата ще бъде здрава и ще бъде силна. Какво имаме днес? Вие виждали ли сте някъде във въздуха да расте, примерно, дърво? Или да расте билка? Примерно, босилек? Няма такова нещо. Да липсват корените един да. Вид. Няма такова нещо. Няма такова растение в цялата земя, което да може да расте без корени, да съществува без корени. Ами, Господ ни е научил с това. Гледаме какво е в природата, същото трябва да бъде и при нас. Ако ние не си познаваме корените, ако не си познаваме развитието на българския род до този момент, ако ние не познаваме дядовците, прадядовците си, откъде идва нашия род, каква е неговата същност, битие, то тогава ние не можем да бъдем нищо. Тоест, можем да растем само като едни бъдещи роби. Човек, който е управляем и който наистина лети във въздуха и всяко нещо, което пожелая, би могло да го свали на земята. Госпожо Рахова, пред какви изпитания са изправени днес съвременните младежи? Пред такива, пред които преди векове изобщо не са били изправени децата. Днес те живеят в един илюзорен свят, света на интернет, където много често, да, за съжаление, където много често родителите липсват. Пак за съжаление, тъй като света така е устроен, че сме насочени към материалното облагородяване на семейството. А при децата преди всичко е любовта. Любовта в семейството, знанието за това кой си, откъде идваш, и това се получава една празнота. Защото тези, които имат допир с малки деца, знаят, че на тях им е много интересно да им се четат приказки, да им се разказват истории. Това какво са правили мама и тати като деца. Да бъдат обгрижвани. Точно така, да бъдат обгрижвани. Любовта е това.
да обгрижваш. Нали? Да обичаш означава и да обгрижваш. Да им се обръща повече внимание, може би. И това не е само за един час по време на вечеря, а това е 24 часа. С какво обществото, училището, всички тези институции са отговорни за тези неща? Каква отговорност носят? С всичко. Дори един учител по физика, какъвто е Теодосий Теодосиев, показа на цяла България, че когато той прави от учениците личности, достойни личности, той ги прави и добри специалисти. Самият той казва в нашия филм, който е Свободен да бъда, че знанието е свобода. Знанието е независимост. Знанието е сила. А как може да бъдат убедени тинейджерите именно в това, в знанието? С всичко, че то е необходимо, че то е част от ежедневието, че то е част от развитието им. Не е трудно, ако този, който им преподава, самия той е личност. Ако този, който им преподава, е убеден и вярващ човек, убеден в достоинството на неговата българска същност, на неговия български народ, на неговата вяра, то този човек, независимо дали преподава математика или преподава физкултура, независимо от всичко, той може да възпита децата. Защото не може да бъде отделено възпитанието от образованието. Личността на учителя в момента, в който той влезе в клас, вече влияе върху учениците преди да им е казал добър ден. С всичко, с външността си, с поведението си. Така че възпитанието е много важна част от образователната система на България и това трябва да бъде разбрано. Знам, слушала съм част от учителите да казват, ние не сме длъжни, родителите са длъжни да възпитават. Не. След като си в едно общество, не си на самотен остров, само ти и детето ти, значи цялото общество е отговорно за възпитанието и за образованието на децата. Самите тинейджери така, осъзнават ли, убедени ли са, че биха могли да станат такива хора? Ще ви дам пак един пример. Поканихме във връзка с патриотичното възпитание, поканихме професор Божидар Димитров и академик Антон Дончев на среща с учениците. Точно темата беше патриотичното възпитание като основа на превенцията на наркоманиите. И след като 3 часа и половина беше срещата с въпроси през цялото време, Божидар Димитров им обясни и академик Дончев, че трябва България да има национална доктрина. Обясниха им защо. И казаха, ето и вие може да станете инициатори. Всички момчета, които присъстваха в залата, а те не бяха малко, останаха след срещата, за да питат Божидар Димитров и академик Дончев с какво и как могат да допринесат, за да има България национална доктрина. Това означава, че на тези деца им липсва патриотичното възпитание. И е важно начина, подхода, който ще намери всеки преподавател, образователната ни система, за да може да се получи отличен резултат. Госпожо Рахова, вие от Общинския съвет по наркотични вещества в Благоевград участвате ли в такива беседи в учебни часове? Разбира се. През цялата година основната ни дейност е именно това. Да правиме срещи с децата и не да само с учители и с родители. Да им показваме реалността, пък оттам нататък решението е тяхно. И знаете ли, имали сме случаи, в които правим една игра, в която децата ги поставяме в ролята и на деца, и на родители. И как биха реагирали, ако научат, че децата им пушат наркотици, пушат марихуана или взимат други видове наркотици? Знаете ли какви резултати се получават тогава, когато те са в ролята на родители? Казват, аз направо съм в състояние да го убия. До толкова, нали, че взима наркотици, колко е вредно, това не искам да се случи с живота на моето дете. А в същото време, когато те говорят за себе си като деца, те купон без употреба на наркотици не могат да си представят. Това са две неща, които... Значи, реално той осъзнава, но в същото време прави съвсем друго. И тук какво идва да покаже? Компанията, която е около тези деца, искайки да подражава на някой, който се налага, а този, който се налага, явно употребява наркотици, и влияе. Влияе и на децата. Въпреки, че те осъзнават, че не е хубаво, че това ще опропасти живота. Ами така е. Ако детето си знаеше неговата история, историята на неговия род,
истинската наша българска история, то щеше да си даде сметка, че нито един български цар не е употребявал наркотици. Какво ви прави впечатление, понеже говорим за патриотичното образование? Познават ли историята съвременните младежи? Не. Не. Ценностите? Мога да ви дам даже пример. Едно момче, което беше пробвало марихуана, даже беше пробвало да продава вътре в класа си, в училището си. Разговарям и в един момент говорим за наркотиците, но аз в един момент го питам: ти познаваш ли Гоце Делчев? И той казва: не. Казвам: как така не? Ми не ме интересува. А Павло Ескобар? О, да, той е велик. Разбирате ли, това е много страшен момент и за мен е страшно. Мога да ви кажа, че вчера видях на една кола в Благоевград пред трето училище, видях на задното стъкло ръкописен, прекрасен ръкописен почерк, написано Павло Ескобар. Това е неговия герой. Да. Да, това. За съжаление. Аз реагирах по друг начин и тъй като ние лекарите сме малко директни и понякога може би се възприемаме като грубо отношение, но ние казваме това, което е истината. Просто медицината така ни учи. И аз му казах на момчето, казвам: приятелю, кое ти харесва в Пабло Ескобар, че изнасилва момчета като тебе ли? Че има гробове, където им хвърлят труповете и там няма дори... това е общ гроб. Не ги намират родителите им, няма и погребение на тези деца. Това ли ти харесва? Не, той не е правил това. И си изяснихме, че го е правил. И момчето беше разочарован. И може би наистина е дошло време разделно, както казва Антон Дончев, а то много пъти за българския народ, за съжаление, е така, където да кажем истината за нашата история, на нашите деца, и то от малки. От съвсем малки. Патриотичното чувство се създава. Детето се ражда, но патриотичното чувство се създава. Любовта към бабата, дядото, бащата, при майката е малко по-различно, там има инстинкт, но всичко това се възпитава. И така както възпитаваме в любов детето към, към родителите, към бабите и дядовците, по същия начин трябва да възпитаме детето и към любов към родината. Има... Един от начините в тези филми, които заедно с екипът на БНТ Благоевград правите, такъв е Свободата да бъда. Аз предлагам да видим откъс от този филм Свободата да бъда, в който участват златният учител на България Теодоси Теодосиев и филантропа Милен Врабевски. След това разговорът в студиото отново ще продължи. Може ли да допълня нещо само заради филма, за да може да обърнат внимание и тези, които го гледат? Прекрасен кадър. Искам да благодаря на екипа на госпожа Ангелакова, която... целият екип са перфектни. Намерили са кадри от едно училище, където са разрушено училището, няма вече ученици. И те са намерили един кадър, където на пода, изцапани в марсотията, пишат следните думи, че който, нали, не обича рода си, не обича родината си, т.е. изгубен човек. Изгубен човек. Еми, аз продавам да чуем Теодоси Теодосиев и Милен Врабевски и след това ще продължим да коментираме. Българското възраждане не е отминала епоха, тя продължава и в съвремието ни. Знанието като мощна движеща сила преминава пространствените ограничения на килийните училища, читалищата, църквите и библиотеките. Преодолява и столетията, за да намери отражение в глобалния свят и да извае съвременните ни будители. Десетки са учениците на възрожденецът от новото време, учителят Теодоси Теодосиев, спечелили международни състезания и олимпиади по физика, които той подготви от близо половин век. България на международните олимпиади по физика има медали, малко повече, над 100 медала, точно колкото Франция и Великобритания взети заедно, и златни медали, 13, точно колкото Франция и Великобритания взети заедно. А това са велики държави в областта на науката. Значи не сме малка страна. Един такъв уникален човек, за да се изгради, той трябва да бъде поставен в творческа среда, в творческа обстановка. Нашата задача е да се разбере, че материалният интерес не е грешка, ако го подплатиш с духовно изясняване. И дадеш по този начин път за развитие на всички около тебе. И голямото изкуство на прогреса е, този, който има възможност, както беше в нашето възраждане,
да помага искрено, но да я разбере, че помагайки, той всъщност придвижва и себе си напред. И реализира тези деца, но реализира и себе си. Парите идват тогава, когато разберем, че те служат да добавяме стойност в живота на останалите. И всяко едно дете има рецепторен апарат за това, да усеща искрената обич. Когато такава няма, детето е в един вид паника. Тя не винаги има изражения, които веднага се представяте при употребата на тази дума. Но те започват да търсят нестандартни решения за липсата на тази обич. За липсата на тази грижа, за тази необходимост от топлина и закрила, която всяко младо създание има нужда на този свят. И в животинския свят включително между другото. Ние, носейки животинското в себе си, имаме уникалния шанс да сме надградили с душевност. И духовното при нас да имаме възможност да доминира, ако ние вземем решение това да е така. И ако не даваме на егото път, което означава да не обръщаме винаги внимание на човешката логика, която изцяло е продукт на егото, да действаме искрено и убедено с неподправена, безусловна обич към тези деца, 90% от проблемите ще бъдат решени. Има една област, в която всички хора са равни. Да правиш добро на другите хора според твоите възможности. Да правиш добро на другите хора според възможностите си. И един добър майстор на банички заслужава по-голямо уважение от един кадърен професор. Значи някой човек може да няма възможност да става Айнщайн. Може да направи съвършената баничка. И хора ще го обичат, ще го уважават. На един народ най-ценното не са въглища, не е нефта, не е газа, най-ценното са хората. И ако изчезнат качествените хора, значи държавата отива на бунището на историята. Теодоси Теодосиев, Милен Врабевски, момчетата, които са написали пет стъпки към по-добър живот, това ли са съвременните будители? Да, има и много други будители. Винаги съм се възхищавала, знаете ли, на онези монаси, които, чието имена дори не знаем. Ние не знаем нито кога са били родени, нито къде и как са живяли, страдали ли са, къде са погребани. Това са хиляди и хиляди монаси в България, в различни манастири, които са пренесли и вярата, и любовта към отечеството през турското робство. И са писали са книги, преписвали са, за да може да има от какво да се чете и за да има памет. Защото паметта само с приказки не става. Трябва да има писменост и тя да носи тази памет на народа. И затова искрено се възхищавам от националните ни герои, но смятам, за да се появат те, трябва ето тези хиляди монаси, безимени, които ние не знаем, но на които трябва да отдаваме почет. И ако научиме нашите деца да уважават точно това, достойния път, достойния живот, независимо как се казва човека, какъв е, дори съм съгласна да бъде, да не обръщаме внимание на вярата, да не обръщаме внимание и на народността, важното е да човека да бъде добър. Ако има добри хора, то тогава живота ще бъде лек. Но... Госпожо Рахова, работите и с децата и с родителите, предполагам. Точно така. Родителите, които възпитават децата си в ценности, трябва ли да бъдат по-спокойни, че тяхното наследство няма, техните деца няма да бъдат така компрометирани, няма да се обръщат към тези пороци? Разбира се. И в семейство, и при родители, които възпитават детето си в да знаят историята на своя род, на своята родина, на мястото, откъде са. Там проблеми няма. Контактът е прекрасен. Имаме проблеми там, където не се обръща достатъчно внимание на децата и тогава, когато децата са, както каза доктор Любенова, растящи като едни дървета във въздух и като едни цветя във въздух, във въздуха на виртуалния свят. Виртуалния свят запълва всичко за тях. И знаете ли, пак ще се върна на въпроса за будителите. Както нали, вървиме от по-едрото към по-малкото, така и при човека. Човека се изгражда като истинска личност благодарение на многото будители, които среща в живота си. А това са неговите истински учители. Учителите в училище, учителите в живота, може да срещне хора, на които да се опира, неговите родители, ако те се държат като такива. Така че това са будителите на всяка една личност. И дай Боже да имаме, както каза докторката, много добри хора, които да бъдат истински будители, за да може нашата нация да оцелее и да оцелее доброто в човек. Защото ако се оставиме на злото, аз не съм сигурна, че човечеството изобщо ще оцелее. Сега към още двама будители.
Предлагам да видим как младежите, които написаха и издадоха своята книга «Пет стъпки към по-добър живот», Васил Ралчев и Георги Димитров, виждат нещата от живота и как според тях може да бъдат пълноценни за себе си и обществото, в което живеем. Васил Ралчев и Георги Димитров са сред най-младите и успешни предприемачи у нас на класацията на Forbes. Развиват собствен бизнес за производство на биологична козметика. Във фирмата работят повече от 20 души, а продукцията се предлага в над 10 страни. Успешният си бизнес модел прилагат не само у нас, но и в Германия, Англия, Румъния, Словакия и Гърция. Това е нещо, което ме зарежда и за което ставам сутрин. И това е някакъв магнит за позитивна енергия, защото когато някой около мен, някой когато говори с мен, когато аз съм щастлив от това, което правя, и хората около мен се чувстват щастливи и аз се опитам да ги подкрепим и ти ставаш зареден и се зареждаш другите хора с емоция и просто това е един кръговрат на щастието. По свой начин двамата приятели още на 19 години решават да не бъдат безразлични и да се опълчат срещу липсата на желание за развитие сред младите хора и апатията, която се разпространява с лекотата на вирус. Създават сайта «Не бъди посредствен», в който предлагат практически съвети на младите хора как да сбъднат мечтите си. Посредственост за нас е човек, който няма желание за развитие, човек, който се удовлетворява от краткотрайното щастие, както го споменахме преди малко, без значение какво е за всеки, и който в края на деня никога не е анализирал най-просто себе си, така казано, и никога не е мислил върху себе си, никога не е мислил, окей, всъщност, кое е това нещо, което мен ме пали, кое е това нещо, което всъщност мен истински ме мотивира и с което искам аз да се занимавам. И реално погледнато, защо не бъди посредствен? Именно заради това, защото ние се опитваме, дори и човек, да иска да прекара първите си години по хъвто и да е начин, поне той да се опита да помисли върху себе си, да поразсъждава върху себе си. За да бъдат полезни на своите връстници, Васил и Георги създават книгата си «Пет стъпки към по-добър живот», в която описват примери на успешни личности и всеки тинейджър да припознае себе си в тях, да се развива и да брани собствената си свобода. Баща ми казваше, добре да напиши книга, обаче ще купат 3 души. Баба ти ще купи 2 и майка ти ще купи 1. И това ми беше като лична мисия да му докажа, че това няма как да стане. Но много интересно е, че ако го погледнем малко от странична гледна точка, през целият този период, в който пишехме книгата и го правихме цялото това нещо, ние изобщо през главата ни не ни е минала идея за наркотици, алкохол, дискотеки, защото бяхме някакси обсебени от това. И аз ставах всяка сутрин, ставам рано и само чакам да започне този проект, защото знам, че създавам нещо. В момента и с нашата книга ние се стараем човек на 14, 15, 16 години да прочете това нещо и да запалим в него искрата и да си каже, хайде да пробвам. И той може да пробва нещо, което изобщо няма смисъл, но нещата, които ще научи от това, удоволствието, което ще изпита от това, ще са нещата, които ще положат основата за неговото бъдеще. Млади хора, които от гледна точка на духовната свобода, те са затворени в собствения си кръг, не се чувстват свободни да споделят именно точно поради факта, че не са избрали точно хора около себе си и се чувстват заключени в тяхната атмосфера, в техния обкръг. И всъщност те не се чувстват абсолютно свободни да споделят вътрешното си аз. Те си мислят, че това, което правят другите, те са задължени да го правят. Доктор Любовна, сега сме в една много тежка обстановка, пандемична. Абсолютно. Как работите с децата в училище с тези ограничения? В момента търсим един нов път, един нов подход. Искаме по някакъв начин да намерим, както се води в момента обучението чрез интернет, и ние да намерим и да направим подобно обучение. Ние сме правили такова нещо още преди 10 години. Това, което в момента се пробва. Ние сме в нашата си стая, в момента правим контакт в часа по информатика с клас, който е някъде си на село или в град, в нашата област, няма значение. И ние в момента можем да им представим ето този филм и след това да има дискусия, да се задават въпроси, за да може да се проведе един такъв час заради условията, които са в момента. Въздържаме се от масови събирания. Имаме даже една конференция, която от пролета подготвяме и отлагаме няколко пъти вече, заради това, че не бива да даваме възможност за това да се инфектират хора от срещите, от конференциите и каквото и да било
да не дава Господ да се зарази някой по време на нашите събирания. И може ли да ви кажа нещо по повод на разговора, който водиме, като един пример за това колко уродливо, когато не знаеш истината за своята история, не знаеш откъде си точно, колко уродливо е цялото ти съществуване. И като пример мога да дам съседите ни, нашата западна съседка, така наречената Република Северна Македония. Ето те, самите те си чувстват, че са безпомощни, безсилни и глупави. И ще ви дам един жесток пример. В Охрид сме, в едно заведение, пускат по радиоскопие, когато бях овчарче на Иван Вазов. Но това се представя като македонска национална песен. И до нас собственика на заведението, той пробългарски настроен, бил е в Идризово, най-малкият затворник в Идризово на 16 години, Любчо Коцарев. И той пита на съседната маса партии, няколко от партиите на Охрид. И той казва, абе, македонци, каква хубава песен, знаете ли? Знаем, Любчо, знаем, сега ще изпеем, нали, пеяте заедно с това. Македонска ли е? Македонска е. И той дойде при мен и казва, докторе, виждаш ли, независимо от годините, човек винаги може да стане за смях и за срам. Това е за едно друго политическо предаване. И все пак да завършим с нещо интересно, което стартирахте тази седмица. Една инициатива, госпожо Рахова, набирате пакетирани храни, пак за помощи. Точно така. С православния център точно съвместно. Така. Инициативата се казва «Приятели, наши връстници гладуват, да спрем това». Това е една инициатива, която много години я правим и събираме до 12 декември. Ще събираме дълготрайни пакетирани храни. Това ще рече брашно, рис, захар, олио, консерви, лакомства, тъй като предстои Коледа, пък за децата в нужда, наистина лакомствата ще се изненада. И до 12 декември всеки, който каквото може, може да закупи и да занесе в православния център, който се намира в Благоевград на улица Тракия, номер 3, това е в самия център, или в църквата в Грамада, която се казва Свети Николай. Всичко, което бъде събрано след 12 декември, ще бъде пакетирано и ще бъде предадено на семействата с деца в нужди и такива, които имат наркозависими и са изпаднали в крайна нужда. Ще помолим само тези, които носят пакетите храните, наистина да спазват противоепидемичните изисквания, да бъдат задължително с маски, да няма големи струпвания, за да може всичко да е както трябва и да сме здрави, за да може и след и да изпълните и тази благотворителна инициатива. И благодаря да зарадваме много хора. Благодаря ви за участието в това предаване. Наистина, така казахме, доста интересни неща на зрителите и най-вече на младото поколение, защото той има нужда от добри уроци. Така завърша предаването «Знание БГ» днес от Благоевград. Това се разделим, останете с програмата на БНТ 2.